защото все пак от доста високо по отношение на екстрадиционното производство няма неформални, нали, поставяйки въпроса дори за неофициални контакти, няма и неофициално запитване от украинската страна. Това... Евентуално, що се отнася до един друг международен въпрос, който касае евентуалните срещи на палестинска делегация тук, на първо място трябва да бъдем съвсем наясно, че пристигналата група е в контакт с Министерството на външните работи. Тя не се състои от следователи или прокурори и не може да се състои. Тоест в никакъв случай не може да се очаква съвместно разследване между българските и палестинските власти. Чрез Министерството на външните работи, ако пристигналата група официални представители на Палестина желаят информация, тя ще им бъде предоставена по надлежния ред. Вчера те желали ли са такава информация? Вчера, по мои данни, те са имали... връзка, вчера и... те са имали среща с заместник министър на външните работи. Ако имат такова искане, това искане ще бъде поставено на него. То ще ми бъде предадено и съответно ние ще осигурим такава среща. А вие имате ли информация до къде е стигнало разследването? Разследването е стигнало до разпит на свидетели и в същото време се чака заключение на съдебно-медицинска експертиза. Аутопсията е извършена. Имаше искане за присъствие по време на аутопсията на дипломатическия представител на Палестина у нас. За съжаление, негово такова искане е невъзможно. То просто не отговаря на българските процесуални закони и той не може да присъства на него. Но така или иначе, ако има такива искания, необходимата информация в допустимия вариант ще им бъде предоставена. А все пак трябва да отчитаме, че и роднините на пострадалия, на починалия, имат съответните права в наказателния процес и те могат да се запознаят с материалите по делото съобразно процесуалния закон. Кога очаквате съдебно-медицинската експертиза? Като се имат предвид общите трудности, ма изцяло трудности в страната със съдебно-медицинските експертизи, все пак случаят е достатъчно спешен. Мисля, че до около ден-два тя ще бъде в писмен вид изготвена. Така или иначе, аутопсионните работи са завършени от лекарите. Ако бъде поискана такава екстрадиция от Украина, това по какъв начин се отрази на българското разследване тук по другото престъпление на този човек? Кое ще доминира за нас? Вижте, нека да разсъждаваме тогава, когато ако въобще такова искане има. Аз проследих и кадри, и съобщения, но нека да работим с нещо конкретно. Ако има искане за екстрадиция или каквото и да е друго искане, касаещо международната правна помощ, ние ще ви информираме. Но нека да разсъждаваме тогава. Сега някак си се водят едни хипотетични разсъждения, които така или иначе наказателният процес тук ще си върви с максимално бързи темпове. Моето мнение е, че всеки трябва да получи заслуженото си. Това е. Независимо от това, бил ли или не е бил в Украина. Конкретният случай ме интересува кое е правилно околовръстното шосе. И да имам факти, тези факти са неща, които бих казал, когато му дойде времето или ако бъда по някакъв начин, да го нарека така, ми бъде създадена причина да ги кажа. Но да подозирам някого, първо, не ми е в природата. Второ, да подозирам председателя на Върховния касационен съд означава да не си разбирам функциите като главен прокурор. Но също време и той трябва да бъде сигурен, че не бих имал никакви задръжки и нямам до момента да казвам това, което мисля, включително и за него.